Здравейте, дами и господа! С ново видео от мене. Това, за което предупреждавахме, но не само аз и всички останали във връзка с тия мигранти, ще имаме проблеми. Това вече, за съжаление, стана факт. Преди 2 дена в центъра на София, както повечето от вас сигурно вече знаете, бяха прибити там, нападнати едни младежи български от така наречените мигранти. И то точно в центъра на София, центъра на държавата. И това е. Шок и ужас. Кой би могъл да предположи, кой би могъл да знае, че така ще се случи? Изненада направо. Фрапантно. Да, невероятно факт. Вече почнаха. не мина сигурно 1-2 седмици не минаха и вече почнаха първите нападения над българи от страна на тия мигранти и то точно в центъра на София. Какво да кажа? Нали, само ако на нечия тъпа малумна картуна можеше да му дойде това на къла, че ще се случи така. Както и да е. Другото, което беше потресаващо в това клипче е как в центъра на София нападат някакви небългари, нападаха там младежи, едно момиче, някакви момчета го гледах видеото, то му скача направо да го пребива и останалите овце седат и гледат отстрани. Това ме изуми. Просто седат и гледат отстрани. Нищо. Никой не се намеси така да се защитим вече. До такава степен е стигнало ускотяването, простотията, деморализацията, че вече даже не можем да се застъпим един за друг, като държава и нация. Потресаващо. И на тия хора, на тия дето си ях отстрани и гледаха как биват нападани българи, трябва да им мини през тъпата картуна, страхлива, че утре и други ден ще са тях. Ще бъдат техните майки, техните сестри, самите те ще бъдат жертви на такива нападения и пак няма да има никой да се застъпи за тях. Това е потресаващо и страшното. Вау! Направо вече се превърнахме в Лондон, в Берлин, в Париж и всичките останали там еврогейски цветущи в кавички, цивилизовани, многокултурни кочени. Посред бял ден така вече да нападат в собствената ни държава мигранти. Вау! Естествено, властите, правителството, предателите на посолството, нито дума за това. Съвсем нормално. То предател Денков. И това няма да е последния случай. Те първа са гответе за още такива. Ще има даже и смъртни случаи. Спокойно. Готви са. Няма как да е друго на ядче. Както по същия начин, по който стават нещата и се случват в Западна Европа. Ще има и смъртни случаи, ще има и убити българи. Спокойно. Разчитайте на това. Продължайте така с овчедушието, с безгръбначието и рано или късно ще има вече убити и изнасилени българи. Та нормално, да. И на фона на цялата ситуация, миналата седмица то Капут използван, то Плазмодий Тагаренко открито ни каза, че да сме се били готвили за война. Това, за което говорих и аз и сумата и други хора, че рано или късно ще искат да въвлекат вече в конфликта и вече ни го казват открито, бе. И няма никакви проблеми. Излиза Тагаренко, мръсната Помярска мърша, Помярев, министър Помярев излиза и ни казва такъв: трябва да се готвим за война. Трябва да се готвим за война. Трябва да се готвим за война. Да. За война. Да. За война. За война да се готви, бе, натовец. Букука. Страхливеца, дето същия този гумнарин се плаши от коментарчета във Фейсбук. Ползва там службите властта да му арестуват критиците във Фейсбук. Същия този гумнар, дето се плаши от едно коментарче в интернет. Страхливеца щял да се готви за война, то малумник. И пак никаква реакция от обществото е такава. Излиза ви министъра на военното министерство и ви го казва директно в очите: гответе се за война, и никаква реакция. Това е изумителното случай. Това ме изумява. Живота си продължава по-старому. Нали? Разкарват се хора, радват се на хубавото време, лошо няма, обаче си мислят така, че майтап работата, майтап нещата, ще минем през
между шамарите, през капките, а те ни го казват директно в очите. По-очевидно от това, по-официозно няма как да стане. Главната мърша, предателска, Тагаренко, ви казва, гответе се за война. Да. Войничка, войничка с Русия, няма проблем, спокойно. Дреболийка, продължавайте да си живеете живота, разкарвайте се, задръствайте там пунктовете към Гърция, към Турция за уикендите. Нали още не е дошло, то имаме една така много мардашка българска черта, включително и аз съм виновен в това, признавам си, няма да се правя на нещо по-различно. Е така ги отлагаме нещата до последния момент, когато се преобърни каруцата, чак тогава се хващаме за главите, оле боже, какво стана, какво ни се случи, откъде ни дойде това. Е така, винаги отлагаме до края, докато ножа опре до кокъла и чак тогава се сещаме, че нещо не е наред, че някакви мерки е трябвало по-рано да се вземат. И е така, нали все още не са почнали да падат бомбите. Тук нали все още не са почнали да мобилизират, така че спокойно имам време, няма какво да се притесняваме. Като ни дойде евентуално войната, спокойно ще се оправим някакси, тогава ще умислим, нали, българска му работа, спокойно. Айляк, до тогава ще бичам айляк. Няма значение, че нали, целият този процес отдавна е в движение, в течение. И много по-лесно ще е да се спре, когато е в зародиш, отколкото вече постфактум е станала поразията. Нали? Ние сме буквално като един пловдивски котак, тук има се излежава на слънчевото време. Не знам къде го видим. Да. Един пловдивски котарак тук се наслаждава на слънчевия ден, излежава се човека. Това е прекрасна метафора и алюзия за обществената нагласа в момента. И излежаваме със слънчето. Че, що ми са почнали още бомбите тук да падат, да натрепат, да умираме, няма проблем и всичко е наред. Пък като стигнем до тогава, ще му мислим, нали така? Ето, пълен епокизъм, така се излежаваме по гръцките плажове и като ни дойде, тогава ще му мислим вече. А то тогава вече ще е прекалено късно. И да искаме, няма какво да правим и ще ревем. Ще ревем, че така сме стояли като овце и когато е имало възможност да се пресекат тия неща, още в зародиш. И да се спре това безумие, не сме направили нищо, разкарвали сме се, правили сме се така на ударени, на нас няма да нас застигне, на нас няма да ни се случи. Спокойно, нали, много хора са на едно такова мислене, една така ментална рамка, където, нали, докато имат ток, имат телефончета, фейсбуци, социални мрежи, бирички, наркотици, забавления, челготехи, нали, не има проблем, забавно е още. И си мисля, че нещата са нормални. Нещата никога не са били по-ненормални. Намираме се в Трета световна война. Няма нищо нормално в това. Да си в Трета световна война. Набиваме завладявани, даже и той да не е войната, ние сме вече завладявани отвътре, видяхте какво става в София, скоро и в всички останали градове. Алкайди вече скачат на българи, а много от тия хора, тия араби, не е тайна, не е някаква секретна тайна и конспирация, че много от тези са бившите бойци на Ислямска държава, които след като бяха разбити в Сирия, там от Русия и Асад, ЦРУ-то, американците ги евакуираха и ги разпределиха из цяла Европа. Също като едно време Коминтерна е разпространявал и така е разселвал комунисти из цяла Европа, откъде ли не от най-различни държави да изгради общо тайна мрежа. По същата схема действат те, след като ги разбиха, разселиха ги и това е процес още от години, не е от вчера, от поне 2014-2015 година, като почнаха да затихват нещата в Сирия, там бяха разгромени финансираните от ЦРУ, от британското разузнаване, ислямски държави, там и алкайди. И това са точно те. Голяма част от тях са бойци, терористи, спонсорирани от САЩ от ЦРУ. Не е никаква тайна това. И все такива, да, си ги вкарваме в кошарата
съвсем спокойно, няма никакви проблеми. Всичко е наред, всичко е в реда, в нормата. Направо, не знам, пълен потрес и пълен непотизъм са обзети хората. На този етап вече не знам какво да кажа. Ние същи неща вече всеки клип изговарям и казвам и нещата отиват от зле на зле. Така, другата интересна новина е, то е преди около седмица, една-две, се появи една такава хубава новина, пак свързана с министър Помярев, Тагаренко, от Министерството на Военното министерство. Вече щяли да шпионират, щяли да извършват така наречения мониторинг на социални мрежи, нали, с цел да борят там митичната дезинформация, т.е. да се преведе на нормален език, да борят истината, да борят неудобната истина, която се конфликтира с трансатлантическата пропаганда и дезинформация. Та просто е така си го обявяват, се хвалят даже с някакъв специален софтуер, ще следят социалните мрежи, кой какво пише, кой слушка, кой е праведен атлантик, кой е еретик така на евроатлантизма, кой много така палува, такива като мене, които роптаят, които им изобличават кирливите ризи, и щяли ежеседмични доклади да му дават на това Помяр, недоклан Тагаренко, кой какво се случвало, какво ставало, и фашизъм пълен. Сюрреалистичен фашизъм направо. Открито си признават, че ще се ухтат. Нали, това не е тайна, че отдавна са следени всички дигитални комуникации априори. Поначало са следени и минават през задължително по закон през правителствени хъбове цялата дигитална информация, телефонни разговори, СМС, имейли, интернет съобщения, всичко това отдавна са така стандартна практика по закон да се съхранява на правителствени сървъри, да минава първо там. Но обаче вече съвсем открито в очите ти го слагат, щяли да следят за дезинформации. Малумните помяри, буклуци. А същевременно, докато ми следят за дезинформации, цяла Европа ври и кипи от фермерски протести. Те ни са представили в Париж, къде ли не, из цяла Европа, в Полша, даже там полицията влезна в сблъсък с техните фермери, на които им писнах там от глупостите и простотиите, от подбиването на тяхната продукция с украинско там зърно, земеделска продукция. Та поляците от всички, даже имаше някакви транспаранти там на поляците от всички хора, бяха издигнали някакви транспаранти, на които даже се молиха там на Русия и на Путин да ги освободи от тия тяхните предателски помяри. Ситуацията е същата в цяла Европа и ние същи ненормални калинки, буквално креатури там на западни НПО-та, световни икономически форуми са превзели властта, са окупирали цялата власт и буквално воюват срещу народите си. Цяла Европа това. И естествено по нашите помярски медии се правят на луди, че не съществуват тия протести, че са затихнали. С някакво такова впечатление ще остане човек, ако приема нашите смрадове за някаква реалистична репрезентация на реалността. Ще остане с впечатлението, че вече не са водят тия протести, обаче това не е така, продължават, ескалират си даже, просто правят всичко възможно да не се допускат там в мас-медийното спрададжийско информационно пространство. Но постоянно има клипчета в Twitter, в YouTube, масови протести, триумфалната арка, бяха там обградили с трактори, с бали, сено. Протестират си мощно хората. Просто на обикновеното население, на обикновените хора ми е писнало вече. Писнало на всички. Усещам, че има такъв голям бунтовнически революционен заряд в цялото европейско общество, не само в България. Обаче, все още явно не е достигнала критичната точка да се съберат хората, да наистина си вземат бъдещето и съдбата в своите ръце, да ги смелят всички тия предатели, буклуци и помяри. Да.
Друго, какво исках да спомена? Да, за 3 март също така да добавя. Много ми хареса там колко хора се събраха, развяваха гордо български, руски знамена. Личи си, че цялата тази пропаганда просто не сработва. Цялото това облъчване за премахване на 3 март, за настройването им там също. Русия, която освободила, всъщност не работи и мощно там хората развяваха и български, и руски знамена и освиркаха супер мощно тия предатели. То капут председателя на Народното събрание Росен някакъв си там. Няма значение името му, пълно от тайката. Ми хареса как го наля българския народ мощно. Единствено от цялата атлантическа помярска сган отиде там, другите ни посмяха, Пеевски, Меевски, Мирчевци, Тагаренковци, нямаше ги. По-добре, че ги нямаше, защото може да нямаше сняг тази година. Там обаче можеха да отнесат едно паве. Абсолютно заслужено по мръсната предателска картона и така да им се размаже точно на шипка на това иконично свято българско място, за което са загивали българи, руснаци за нашата свобода. Тъй да, хубаво, добре, че ги нямаше да сквернат с гнусното си присъствие това свято място. Шипка и на такава свята дата, която искат да зачеркнат. Даже. До там им стига диващината, антибългарщината, българофобията на тия уроди. Ще искаха даже и официалния празник да им зачеркнат и всяка година нали, от няколко години насам, всяка година някаква една така гнусна, соросоидна, хибридна пропаганда са пропила и смрадовете, някакви пълни глупости, лъжи, как 3 март нещо набил, разделял, защо не разделял толкова 3 март, ама и някакви такива соросоиди са ги канат по медиите, гнусни, да си сипат там гнусната антибългарска пропаганда, всяват абсолютно изкуствено разделение, с някакви такива абсолютно отвратителни инсинуации, че 3 март нещо там набил, разделял, дайте го сменим. Не, няма такова нещо. Никой нормален българин не го разделя 3 март. Никой нормален българин няма проблем с 3 март. Напротив, една малка соросоидна, предателска, киряк, стефчовска паплач има проблем с българските празници, с българската идентичност и история. Те имат проблем. Огромната част от българския народ не. Такъв проблем нямаме. Обаче смрадовете абсолютно така изкуствено, преднамерено насъскват и така, наводняват медийното пространство с някакви такива измислени тематики, как набил разделял 3 март. И не знам си какво било спорна дата. Значи това е просто покъртително. Покъртително, че изобщо ставам свидетел на някакви продажници, изобщо в България да се повдига въпроса, изобщо да се засяга, да се говорят такива психично болни работи. Безумия. 3 марта бил разделял и бил спорна дата. Просто пълно дъно. Абсолютно не е дъно, ми пробиване на дъното това вече. Не знам какво да кажа. Гнус пълна. Отвратително. Значи, ако на някой го разделя 3 март и му е спорна дата, нали, имаше едни такива специални институции, учреждения с едни дълги ризи, бели с дълги ръкави, да се увиват такова и да ни бива пускано там. Такава сган. Да ни говорим, че хубаво трябва му се нарита и гнусния предателски българофобски задник. Да ми говори, че 3 март ме бил разделял. Не знам точно какви бръмбари и гущери им виреят в главите, в тъпите чутори на тия предатели, българофоби. Не съм сигурен. Точно, може би са искали 3 марта изобщо да не се случва. Може би българското освобождение да не се състои, да не се възстановява на ново третата българска държава. Може би с такова усещане остана. Това първо на първо какъв нали, българин трябва да си изобщо. За да разсъждаваш така, да мислиш така, не знам, с такова впечатление оставам, че има някакви българи, продажни копелета, на които явно може би това им пречи, че сте се освободили и че е възстановена третата българска държава.
макар и с много условности, естествено, не са ни оставили там главно Великобритания, нашите сегашни западни партньори не са ни оставили да възстановим България в пълните етнически и културни църковни граници. Но както и да е, пак е най-великата дата в новата българска история. На третата българска държава. Абсолютно свещена дата. И имаме отчайваща нужда от нов 3 март. Защото България 140 години след освобождението отново е по-окупирана територия. Окупирана васална територия. Българският народ не значи нищо. Референдуми, желания за референдуми, за пряка демокрация не признават. Дори и то Суросовиден Супал Денков, той се изрази, че нали, там пред един руски репортер там за санкциите, нали, откровено се изрази. Нямало значение, че българският народ страда. И продължава това чучело, но той подаде оставка, разкара се, ама файда. Не му е достатъчно това. Трябва нали, винаги съм подкрепил тезата, че трябва нов народен съд. Обязателно, задължително нов народен съд. Отдавна даже изтекло времето в момента за този нов народен съд. Да ти излезе да ти каже министър-председателя, че българският народ няма значение, открито да ти го кажат в лицето в стората. Нямаш значение. Аз нямам значение, никой няма значение. Кой какво иска тук от България. Те си имат посолства, имат си там европейски съюзи, лайнатота, амбасади да се грижат за техните интереси. Интересът българския народ, който ще го яли. Нямаме никакво значение вече. Абсолютно е по това, ако не се разбира, че живеем в окупирана колония и държава, вече не държава, колония, че отново сме под чужда окупация, по-голям знак от това няма. Както по време на Османската империя, тогава българската рая нямала значение за султана, сега е също. И определено имаме плачевна, отчайваща нужда от нов 3 март, ново освобождение. Кога ще се случи това, откъде ще дойде, не знам. Пак явно ще е благодарение на някакви външнополитически чужди функции. Винаги по стечение на обстоятелствата на геополитиката. Не знам, надявам се да е час по-скоро. И естествено, ако не се стигне до Трета световна война и ядрена, както върват нещата. Това е по-важното, което исках да кажа за днеска. Ще се виждаме допълнително. Чао! Да живее България! Фак НАТО! Да се шибат натовците! И това е. Бъдете българи и пазете България в себе си. Това е най-важното. Преди всичко. И умната. Чао!